Българио, ти си земен рай. Твоята хубост, твоята прелест, те нямат край. Позволете ми, като отец Тома, както всички го познават от дефилето, да се обърна към всички християни, тук дошли на това свято място, да ви пожелая да си отнесете по вашите домове двете съкровенни най-важни неща за в живота на човека. Това са на първо место духовното здраве, което ще го получите от тук, в това свято място, и на второ место телесно-физическото здраве, а на трето место Радостина, нашето дете, което е тук в съседство от село Зверио, да ви повесели усмихната, весела, красива и хубава, и да бъде весел деня за всички в този район. Благодаря! Честит празник на всички! Пей, Радостина!